Обявени за студентски стаж в областна администрация Русе са две места с направление икономика в отдел регионално развитие и едно за експерт връзки с обществеността с направление обществени комуникации и информационни науки. Стажантите ще могат да се включат пряко в работата на 24-те секторни комисии, изградени в администрацията. Младите хора ще могат да се включат в работата на тези комисии при подготовката на тяхното провеждане, при последващото контролиране на изпълнение на решенията и също така разчитаме много на някакви иновативни подходи, които те ще предложат и някакви нови теми, които да бъдат включени в работата на тези комисии. Процедурата по кандидатстването е изцяло онлайн, като е необходима регистрация в портала stage.government.bg. От 16 до 30 май ще бъдат проведени интервютата с одобрените кандидати. Ще предпочитаме такива, които искат да работят повече и да получат повече умения и да се включат действително в ход в работата на администрацията. Стажовете в областна администрация Русе ще се проведат в периода от 1 юли до 30 септември 2014 година на две групи от по трима студенти. Те са едномесечни с възможност за гъвкаво работно време и са неплатени.